Да, бе, то е много просто, бе, човек. То е... Старт и стоп. Значи, зависимо с колко пъти да тискаш бутона и за колко време да тискаш. Не мога да ти кажа нищо. За те акумулатора. Зарежда. А колко милиампер час? На баба ми фурката. Колко? Да не знам колко не пише дори във видеото. Това не пише? Не знам. Спецификация. Значи при Full HD видео, при заредена батерия ти дава час около 90 минути работа. Значи не е много. Колко да е голяма това ключе. В принципе такива използват за разни сноубордистки изпълнения, разни колетачески трикове и такива работи. Аз това съм го вземал. Като си кавам колата си снимам, като си кавам лодката си снимам. Да има такова да правиш, трябва да правиш лупинг с колелото. Са! Какво трябва да правим? Не е Сам задължително. си взел така камера. Не да гледаш на манавите по колите. С това шпионско. Това си е много шпионско, обаче. Си пробием една дупка на джоба, колко обектива, само колко лещата, т.е. 1 сантим, ти можеш ми изкъсан джоба и си нагласи там това и гледай какво става, обаче, на всека има гледаш. Записваш. То се е напил, оня пуши от затворено помещение, трети оди в Kaufland, четвърти води в Lidl, пети. И после само такива едни фалчета праща. И после много повече ядеш. Бе, са този капутник няма ни провери, ето сега, каква е охраната? А? Ето ни познава. Познавате? Аз не го познавам. Аз не го видях. И не. Сигурно ме на дуй клаксон. О, майко, листи! Снимаме те, брато. Така, пиши. Значи се обажда. Ако знае, че му правим клипче... Що е, да. Вие като си свалите тук работите ми кажи, аз ще отидем там. Ти ходиш никъде тук? По работилницата. Ма защо? Не, буса тук няма да ходим.